Ето, пералнята си идва с гаранционна карта и договор за покупко-продажба. Ето така изглежда отзад. Има един кабел за ток. Тук има вход за студената вода и един кабел да се изтича водата. Отпред е такава, каквато си беше на снимката. И сега съм ми оставил тук и докарахме с този човек, защото трябва да се свали тази врата. И това трябва да се свали, за да влезе през тази стена. И това е пералнята. Малко ми се вижда отвътре, особено за капацитетите, за които сме свикнали в Америка, но може пък и да побира достатъчно за едно пране.